Това предаване се излъчва с любезното съдействие на Университетско издателство Свети Климент Охридски. Александър Вутов идва в големия град от едно селище в Искърския пролом, от Своге. Но дните на щастливо детство в планината остават за него приказно далечно някога и той изцяло заживява в пейзажа и духовната атмосфера на големия град. На неговите студени тротуари, каналите вместо реките, мъждивите фенери вместо миражното слънце, кръчмите и хотелите, болниците и гарите, парковете и улиците се превръщат в дом на този вечен бездомник. Наричат го последния от прокълнатите поети, защото със своето бухемство и трагична съдба напомня твърде много френските си предшественици Верлен и Рембо, които са и поетичните му учители. Вутимски е един от най-леко ранимите и непригодни за живот хора. Такъв, какъвто е всеки голям, вдъхновен, дарен от Бога човек. Идва като едно поколение, което ще внесе нещо ново, нещо различно в действителността, в която се разпуква. Изживяват и трагиката на неразбирането, на отричането, на битките между писатели-реалисти и писатели-романтици, на прогресивни и непрогресивни. Едно ужасно деление, което продължава до ден днешен. Дълго време пияниците пееха с изкривени лица. Аз стоях между тях неподвижен, усмихвах се безмълвно срещу техните болезнени погледи. Чаках. Нищо не се случи обаче. Те вече не чувстваха нищо. Те бяха много пияни и навярно падаха често върху мръсния тротуар, когато трябваше да се прибират. Аз бях ги търсил, за да забравя нещастието си, лошите пороци, които ме безпокояха вече. Също и предишното осъмотение. Може би много по-късно аз бях вече луд. Само ако можеше радостта от нещата да бъде лудост, ако можеше моето прекрасно спокойствие да бъде наистина безумие, защото сигурно е, че аз бих изглеждал безумен на онези, които са убедени в нещастието. Би могло да се говори за нея с езика на древните. Тези, които я разбираха, знаеха да бъдат силни. Техните изтънчени наслаждения я излъчваха заедно с радостта, която е самия живот, впрочем. Къде са древните мраморни юноши, мускулести, съвършенните усмивки? Древните съзерцаваха човека в неговата жизненост, дори когато той беше нещастен. Но много по-късно ние съзерцавахме вече само своята умора. Угасването на силите върху едно разпятие, своето скръбно самоочертание. Красотата ставаше безкръвна, бледна, страдаща за печално изгубения живот, може би, но все още властна в божествено примирение. Къде са днес византийските светци? С дълги прозрачни пръсти, с огромни очи, където още гори в своето съсредоточие един подгонен живот, като някакъв непознат пламък.
Разпиляни листа, есента, врани понесени с крясъци, чернията, над къщя, над градини и улици, над дървета обрулени с вятъра, те летят и летят и летят. Над дървета обрулени врани. Аз ги гледам от пустата улица, над тях небето е бледо и ледено, и те мръзнат, бездомни, настръхнали, сиви. Врани, неспокойни, прегракнали птици, разпиляни по жици и клони, като вас в този час без подслон, аз се лутам в студа, изграда с вледенени ръце, като вас с леден глас и с тревожно сърце. Вятърът брули жестоко до болка очите ми, до сълзимите же есента. Измръзнали улици, разпиляни листа, на чернията, врани, посланената есен с крясъци все летят и летят и летят. Това предаване се излъчва с любезното съдействие на Университетско издателство „Свети Климент Охридски“.